Е, пичове, продължаваме да товарим за вкъщи. Това е ден първи от село. И тук е доста гочна между другото. Самичък съм в момента. И пасата върши добра работа между другото. Но тук на село е доста спокойно, красиво. Отих голям. Така се прекарваме през карантината. Общо взето. Когато имаме свободно време, сме тук. Е, не че има по принцип свободно време, но както и де. Най-вероятно ще снимаме и останалите части, които ще бъдат в ръката за самородно злато, сходки и какво ли още не. И продължаваме да товарим. И ще добавя, ще сложа така телефона. Каквото мога да заснима. И така. Те е по-големи от мен, но... Право така. Напротив. Сега това е как се правят копчета чисти. Даже е така. Краката напълно изпънати и отпускате надолу. На максимум, колкото можете. И бавно, не бързо, за да може да напрегнете чест локацията. Рамената, 30 села и вече. Бройки са достатъчни. Това са нашия лут. Дай. Ей, много кораф, ей. Не мога рад, брат му, е. Ей, че. Ей, изгубил си баланс. Не. Никакви. Сега е там. Тресеш ли правиш? Да, ще стане. Я бе зна, я пое да увеси. Дай бе! Екс чалендж, ще пробваме да шупим яйцето. Тук ли трябва да си ти баш? По средата? Аз си мамата. Дай. Епичо, накараха ме да направя екс чалендж. Да го щупя с пръсти.
Айде да видим, че са получили. Бре. Оу, шит! Фак! Успях! Аз хубаво го счупих, обаче направих бела. Фак. Направих бела. Е, Елис! И голяма сладоранка си ти. Голяма! И билджика и всичко. Да. Кажи здравей на YouTube. Кощи на моето момиче. Я да видим колко си красива. Къде си? Къде си? Тук има ли нещо? Бокуц. Рай, Юно! Райно. Я бери. Браво! Давай насена сам, брат! Давай! Пусато ли? Добре. Много секси. Значи, това е улея. В него се задържат много улещата. Така е по-просто дупчици, които задържат най-тежката фракция. Като например златото, магнитите. Понеже златото е 18-19 пъти по-тежко от водата. А камъните не са чак толкова тежки, те преминават. И се задържа естествено само златинките и магнитите. И освен, че сме майнари в Майнкрафт, сме и тука. Чакай. Давай, давай. Оп, готово. Дай нататък. Този материал сме го взели. Ето чакай там. Тук е много готино, общо взето го правим за шкеф. И после ще промием шкето материал в това, което е тук на улия, чрез това легенче и ще видим нашия резултат. До после. Здравейте, пичове! Сега промяваме златото. И аз по сифлийски акцент. Абе, не дей да се мъжите. И накрая ще видим резултата от нашето промиване. И общо взето резултата е 2-3 златинки. Ето виждате ги тука. Тук е целият друг материал. Я дай насам магнетите, така нататък. Но тук отделихме златинките. И общо взето, за да получим добър резултат, най-вероятно трябва да седим цял ден в реката.